Треньора на националния отбор най-вероятно трябва да утвърдиме като управителен съвет Любомир Минчев. Казах преди известно време, че трябва да е българин. Споменах първо неговото име, второ Тони Дечев, като треньори, които им идва времето. Съвсем естествено е Любо да стане и аз съм абсолютно убеден, без никакви съмнения, че това е най-добрият ни избор. И така трябва да бъде, да застанем всички зад него, ще му е много трудно. Изключително трудно. В годините, в които аз водех националния отбор, като току-що споменахме годината 2004, бил съм на две европейски като старши треньор, 2005 и 2011. Нашия национален отбор играеше като равни с най-силните в Европа. Като равни. Второто европейско успяхме да спечелим два мача, на първото не, но отбора ни беше абсолютно конкурентен на всички в Европа. Можехме да победим всички. Сега далеч не е така и ще е страшно трудно. Проблема е и в отстъплението на нашия отбор и в това, че другите много се развиха. Стигна се до там, че една Исландия да се класира на европейски първенства и да прави фурори, да не говорим и за Македония и така нататък, но това е друга тема за националния отбор. За мен трябва да се утвърди по най-бързия начин Любомир Минчев и да му се даде спокойствие за работа, защото той го умее. Да работи, той умее. Настроението беше страхотно, еуфорията беше голяма. Живяхме повече от една седмица в страшно приповдигнато настроение. Имахме и различни тържества и награди. И вътре в отбора, и пред града. По време на матч с Черно море, така залата се понапълни, имаше много мили моменти. Посещение на училища, но доста неща, които са хубави. Донесахме много усмивки и радост на хората. Просто като вървиш из града, това нещо го чувстваш, непрекъснато поздравление. Сега, разбира се, не сме станали световни шампиони. И първият матч, който имахме след спечелването на купата, беше с Черно море в Самоков. Изиграхме го на върха на емоцията с огромно самочувствие. Следващия кръг обаче загубихме в Ботевград и имам чувството, че там спаднахме най-вече емоционално. Не може един отбор да се държи дълго време на върха. Ние се бяхме прицелили в подготовката си точно за купата и това се случи. Не е много лесно това нещо да се направи. Изисква много усилия, изисква знания. Успяхме да вкараме отбора в най-добрата форма, но не можа да се задържи. Загубихме в Ботевград доста важен матч. И сега сме в тежка битка за третото место преди плейофите. Шансове за второ има, но по-малки. Но ще се бориме. Има още време. Казах на момчетата, като се поуспокоиха, че спечелването на купата е нещо много важно. Но накрая се помни шампионат, последните мачове и титлата в Националната баскетболна лига ще се помнат най-дълго. Играта на Лукойл не е такава, каквато се очаква, най-вече каквато те очакват. Това е видимо с просто око. Крещящ пример е последната им загуба в Правец от Берое. То се случва винаги на наш гръб. Те срещу нас винаги играят страхотно в лигата и загубват от някой от наш преконкурент. Не казвам, че е нарочно, разбира се, но така става. Амбициите към този отбор са огромни, напрежението огромно. Всяка година се прави нова селекция. Това за мен е основен проблем. Отбор се гради много трудно и много дълго. А когато си поставен под страхотно напрежение, и всяка една загуба е едва ли не трагедия, е много трудно. Аз смятам, че те са достатъчно опитни, ще вземат мерки и няма да бъдат това, което са в момента. Въпреки, че сме конкуренти и нормално да ми се иска така да продължават, но няма да е така. Ще се поуправят и ще почнат да играят по-силно. Но във всеки случай загубиха от това си самочувствие на почти непобедим отбор. Сега ние ги победихме за купата, Берой ги победи, Балкан ги победи преди това, така че всеки ще има амбицията да го прави и това ще е сериозен проблем.